Следват минутите за здраве и днес ще разберем какви са начините да се здобием с холивудска усмивка. Всички искаме здрави и красиви начини, всъщност здрава и красива усмивка и зъби. А как ни помага протетичната дентална медицина, ще разберем в следващите минути от стоматолога доктор Ивайло Димчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Нека да започнем от основните препоръки за здрави и красиви зъби. Кои са те? Така. Първото, което е, трябва да се грижиме за нашите зъби. И най-основното е профилактиката за здрава и красива усмивка, защото в нашата клиника сме на мнение, че най-по-красиво от естествените зъби няма. Така че това, което препоръчвам на зрителите, е да си поддържат собствените зъби, което включва хигиена, редовни посещения при тяхните стоматолози. Какво значи редовни? Някои хора го разбират веднъж на 10 години, както знаем. Ами не точно. Да речем веднъж или два пъти в годината поне. Много често обаче, дори при добра устна хигиена, хората така не могат да се зарадват на красива усмивка. Тук идва на помощ протетичната, да не я объркам втори път, дентална медицина. Какво представлява тя? Така, протетичната дентална медицина е този дял от денталната медицина, който се занимава с възстановяването на зъбните редици, с мостове, корони, протези, фасети и така нататък. Различните типове конструкции, които се правят в нашите практики. Можем да кажем съвременните достижения на денталната медицина. Да. Възможно ли обаче посредством наистина достиженията на тази дентална медицина да се здобием с една естествена и красива холивудска усмивка, защото това се е превърнало в символ наистина на, да, на красотата е. На зъбите? Сега, то има няколко фактора, които играят роля в красивата и здрава усмивка, като не трябва да включим и генетичния фактор, който също играе основна роля. Но за получаване на една наистина красива и хармонична усмивка се включват различните специалности, да речем ортодонтия, също така протетичната дентална медицина и така нататък, които съвкупност от тях може да се получи по-добър резултат. Какво представляват имплантите и те как ни помагат да имаме здрава и красива усмивка? Така, имплантите се използват, когато вече имаме загубен зъб или зъби, и се използват за възстановяване на тези загуби, които процедурата така е кратка или дълга, в зависимост от конкретния случай. Обикновено отнема между месец и половина и 3 месеца да се възстанови тази загуба на един зъб, да речем, или няколко. Защо толкова месеци са необходими? Защото когато поставим имплантата, той, първата процедура, която се прави, е поставянето на имплантата в куста, той играе роля на корен всъщност. И има един процес на остеоинтеграция на този изкуствен корен, който отнема известно време. Така. И след това чак може да се постави... След това, да. Въпреки, че има последните години имедиатни имплантати, които могат да се натоварват веднага след имплантирането. Но те вече крият и някои рискове, така че всичко е, както казах, за конкретния случай се преценява плана на лечение. А тук има ли различни видове импланти? Какво се използва в България и как да се ориентираме? Безспорно трябва да се доверим на своя стоматолог. В България се използват много видове импланти, като естествено най-често се използват винтовите имплантати, които са най-масови. Другите са вече малко по-специализирани и различен тип и се ползват може би по-рядко последните години особено. Добре, за хора, които, да речем, имат здрав корен, но, да речем, външната част на зъба е увредена, какво се препоръчва, какво може да се направи? Ами, вече може да се направи лечение на този корен. Винаги препоръчваме такива корени да се запазват, естествено, ако е възможно. Идеята ми, че до импланти се стига единствено, когато има цялостна загуба. Да, цялостна загуба на зъба. При изваден корен вече се използват различни материали за възстановяването на този корен. След това се поставят корони, метал керамични, изцяло керамични, циркониеви, вече възможностите са
по-големи. По вашите наблюдения, здрави зъби ли има българина и къде основно се появяват проблемите? За какво най-често ви търсят? Ами, как да кажа, да, сравнително здрави зъби. Това е, че не обръщаме много внимание, както казах, на профилактика, на профилактиката и оттам идват всъщност проблемите, нали, на повечето българи, защото все още нямаме създадени така навици за посещенията при зъболекар и поддържане на венци, зъби, зъводържащ апарат, така нататък. Да си поговорим и за фасетите. Какво е тяхното приложение по пътя към холивудската усмивка? Така, този въпрос ги интересуват повечето хора. В интерес на истината, фасетите наистина изглеждат много добре. Много добър избор са за възстановяване на зъбите. Изглеждат доста естетично, но тяхното приложение е доста, доста малко. Имам предвид, че в много редки случаи може да използваме конкретно фасети. Защото при тях трябва да имаме кариес резистентно със зъбие, тъй като, знаете, фасетите са само една люспа, да го кажем, на външната част на зъба, не на цялата. И да речем, ако нямаме кариес резистентно със зъбие или доста често ни се развалят зъбите, така да кажа, не е добър избор. Защото отпреща е здраво, но отзад не. Тук колко време отнема и въобще цялостно ли се прави с фасети? Не, обикновено се правят от видимите зъби, да. От кучешки до кучешки или премоларите. Там необходимо ли, имат ли срок на годност? Те трябва ли да се подменят? Трябва ли някаква специална грижа да се полага за тях, така че материала да е устойчив в годините? Да, материал устойчив в годините. Единствено може да се фрактурира, както може да се фрактурира естествено и естествения зъб. Там, как да колко кажа... Колко години можем да изкараме в тези фасети? Обикновено срока дават около 10 години, въпреки че много зависи от конкретната ситуация. Защото имаме едно отдръпване на венеца с годините, да речем, ако имаме различни пародонтални заболявания или заболявания на венците. След това тази фасета става видима при отдръпването и като се усмихне човек, нали, се вижда границата от естествения зъб и фасетата, така че трябва да се подмени, защото все пак се стремиме към естетична усмивка. Тук някаква специална подготовка, освен това, на което казахте, да не са увредени собствените зъби, да няма кариеси. Да, обикновено, ако са отцветени след ендодонско избелване, трябва да се избелят самите зъби, защото прозира, нали, не е естетично. След това се изпиляват. Изпиляването е минимално в повечето случаи и се поставят фасетите, като вече времето е една-две седмици, вече в зависимост от това какво е работното поле. Казвате избелване, нещо, което особено през летния сезон, поне около мен всички хора се втурват да избелват зъбите си, кои в домашни условия, кои се доверят на специалисти. Какви са плюсовете и минусите на всеки един от методите? Така, плюсовете на домашното избелване са това, че концентрациите, които се използват за избелващия гел, са по-ниски. Но пък недостатъкът е, че избелването трябва по-дълго време. Тоест, ще ни отнеме повече време да прилагаме избелващи продукт. Да се избелва. Добре, обаче повечето хора казват, че отивайки наистина при стоматолог, той използва много силни избелващи вещества, които нарушават емайла, повишават чувствителността. Така ли е или напротив, има новости тук и може тези странични ефекти да бъдат избегнати? Да, емайла не се нарушава, чувствителността го има. И тъй като в кабинетното избелване концентрациите наистина са по-високи, съответно и че чувствителността след това е по-голяма, въпреки че в последно време има и препарати, които се използват за намаляване на тази чувствителност и с няколко дни се копират нещата, докато резултатите пък са по-продължителни от
Колко време може да издържи една усмивка, избелена при стоматолог? Зависи от начина на живот. Консумацията на червено вино, на кафе, тютюнопушене, безалкохолни напитки, също различни други отцветители могат да намалят така продължителността на ефекта. Ние стигнахме до избелването, обаче преди да стигнем до него, трябваше може би да поговорим за това как да направим усмивката по-съвършена, защото много хора имат по един, два, тъй повече криви зъбчета, които ги притесняват. Ако те не са изправени в детството, може ли да се случи на една по-зряла възраст, да речем нашата, около 30-те? Да, в последно време, даже и след това, все по-възрастни пациенти се лекуват ортодонски, което е добре, защото ортодонските аномалии водят до редица други проблеми след това, като пародонтални заболявания, да не говорим за това, че нарушават естетиката. Тоест това не е само естетичен проблем. Да, естествено, ние първото, което казваме на нашите пациенти като приоритет, е здравето на зъбите и след това вече хармоничната усмивка. Тоест, независимо, че така става въпрос за един зрял човек, може да се изправи усмивката, могат да се изправят зъбите. Да, разбира се, естествено, ще отнема ли повече време, повече време ако отнема, се направи да, в детството? По-трудно е преместването на самите зъби, защото детската кост все още не е зряла. И местенето, и резултатите също са доста по-стабилни, когато лечението е в детска или в юношеска възраст. До каква възраст? Това е важно да направим като уточнение. Вече около пубертета коста почва да съзрява, до около 18 годишна възраст, 20 вече зависимост от пола. Нещата се случват по-лесно. След това вече след 30, 40, 50 и нагоре години стават малко по-трудно нещата. Също така при детската възраст ни улеснява много това, че коста все още расте и много помага при изправянето на зъбите. Брекетите ли са единствения вариант за изправяне на зъбите? Не, или вече има нови? Не са брекетите. Има различни типове, пак ще кажа според случая. Ако отклоненията са минимални, вече използваме и по така лесни методи. Защото брекетите, нали, колкото и да ги носиш постоянно, имат видими части от тях. Сега има едни много модерни прозрачни, да, които има дори възрастни хора от шоу-бизнеса дори наблюдаваме. Да. Много удобно за вас, защото не се носи по време на работа. Аз мисля, че нямам нужда. Има преди за хората от шоу-бизнеса. Така. Добре, всъщност да кажем колко време би отнело това, ако се направи на една зряла възраст, по-продължителен ли е период в сравнение с използването на брекети при децата? Много зависи, защото зависи от аномалията, която лекуваме, ортодонтска. Може да отнеме 6 месеца, може да отнеме и 2 години, може и повече, естествено. При деца също може да отнеме това лечение много. Да речем, едни от най-тежките са обратните захапки. Тя ги следиме вече до юношеска възраст, защото има различни пикове на растеж на коста и винаги може да се обърне. Има и едни такива апаратчета за домашна употреба. Хората ги носят само вечер. Те ефективни ли са? Те не се носят само вечер, но се носят в определена част от денонощието, часове от денонощието. Пак казвам, те са доста ефективни, но при по-малки движения на зъбите, които трябва да извършим. Ако са по-тежки, ако е по-тежък случая, вече трябва да преминем етап брекети. Тези прозрачни шини могат да са преди лечението с брекети или след това, ако вече трябва да нагласим нещо мъничко или да се стабилизира резултата след лечението с брекети. Работите с хора от съседните страни също. Какви са наблюденията ви спрямо българите? Нашата устна хигиена и зъби по-здрави ли са от на съседните ни страни? Гърци, сърби, македонци? Как да кажа? Мисля, че няма. Има ли специфична особеност, която тук на базата на географска ширина или може би начин на живот, на хранене, оказват влияние на зъбите ни? Не бих казал. Мисля, че тук балканските народи горе-долу сме сходни като
и менталитет, и с кухня и така нататък. Така че мисля, че няма много големи разлики в хигиената, в здравината на зъбите и така. За финал да обърнем внимание още веднъж на най-малките, защото разбирам, че така грижата за зъбите в детска възраст е от изключителна важност, така че да нямаме проблеми на старини. Какво съветвате всички родители? Как да научат децата си да се грижат за зъбите си? Каква грижа да полагат самите те, когато дечицата са малки? Ами, когато дойде дете за първи път в нашата практика, първото, което го правиме, е да го научиме да си мие зъбите, да му покажем как то след това само, нали, трябва да се научава с помощта на неговите родители. С кръгови движения. Това ли е правилният начин? Те движенията са няколко. Mm-hmm. С кръгови, нагоре. Да, това трябва вече да се покаже, дали не може да се обясни. Имаме вече различни препарати, които отсветяват зъбната плака, става видима, така че децата и родителите могат да я видят и е много удобно, защото децата могат да видят къде точно да търкат. Mm-hmm. И с наша помощ много добре се научават и бързо, а им е интересно. Е като първо посещение, така доста добре се минаваме към следващите етапи на лечението на зъбките. Влияе ли наистина за финал сладкото на зъбите? Разваля ли шоколадът и бомбоните детските зъби? Честно казано, ако шоколадът се яде в граници, не разваля чак толкова зъбите. Може би по-скоро тестените изделия, солети и така нататък, които полепват по зъбите, и чипсове и други такъв тип храни, имат по така голяма роля при развалянето на зъбите. Защото... И не само на зъбите. И не само на зъбите, фигурата, да. Най-вече и здравето. На фигурата, да. Добре, благодаря ви.